Хора, сега ще покажа моите колекция от розови стикери. Разбира се, има и други цветове, нюанси на розовото, червено, например. На някой има бяло, беличко и в някой друг вид. И се абонирайте за канала, ако искате такива видеа, например. Ще ви показвам различни неща, например, какво си поръчахте, може да ви покажа в следващото видео. Абонирайте се за канала и оставете лайк на това видео и го споделете с приятел, ако искате. И напишете долу в коментарите каквото желаете. Нека да започваме да ви ги показвам. Това е първият стикер, втория стикер. Какво е това? Някакъв плод. Праско ми изглежда, но не забравя как да изглежда праското. Така че ми напишете долу в коментарите какъв е този плод. Това е котен или куче, което е легнал. Тази панделка. Тази торта, която пише Love. Тази, да знам, може би морски дар, така да го кажем. Круасан с розова панделка, отгоре бомбонче. Зайче, което е надигнало едното си ушенце. Розички. Още една панделка. Две панделки сам. Коктейлче с панделка, тук е панделката. Много сладко цвете. И едно мече. Това са всичките ми стикери. И да ви е харесало това видео. И не забравяйте, споделете го с приятели. Най-добре момичета да го гледам, момичета няма да го гледам. Ще видим дали момче ще го гледам. Чао! Чао! До нови срещи!